той се предава, резерва вече остава. И аз, като бърш или мъртъв, извадих таблета и направо го гръмна Хоня. Ага, гръмна. Добре, той остана като гръмнат. Тикане, ти се с тази маска си толкова страшен, че даже не ти трябва и таблет. Между другото, много рицарска постъпка от твоя страна. Така ли? Кое по-точно? Че прости на Роналдо за кражбата. Това го направи само за да защити брат ти. А това би го направил само истински приятел. Рали, време. Да. Те са много интересна двойка. Да, най-интересната, която съм виждал. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Miti. Happy birthday to... Браво, бе, Бейонсе. Страхотно просто. Мен много ми хареса. Много хубаво пееш. Мен също ми харесва как пееш. Мерси. Мале, ти взриви влога. Гледай какво става. Нито един коментар по твоя клип. Май ти трябва да ми станеш мениджър. Това е велика идея. Кой е казал, че един мениджър може да се занимава само с футбол? Ами да, що не? Роналдо, чакай да е. Празнувайте сега, защото утре вече нещата стават сериозни. Какво става утре? Записваме се за футболния турнир. Хей, къде хукна? Нищо. Трябва да ходя вкъщи. Ще стана късно. Кажи сега какво стана. Не. Всичко точно. Стана хубаво партино. Не за мен. Кое не е за теб? Абе, може себе наистина да е прав. Аз няма да съм като вас. Как ги приказваш? Как като нас? Ние сме деца, ти си като нас. Ти знаеш, брат, за теб е така, но за другите не е. Ама, защо са ти другите? Защото на мен ми трябва един приятел. Не 100. Ние приятели ли сме? Естествено. Даже мислех да ти предложа да станем кръвни братя. Как кръвно бе? Така, като индианците едно време. Взимат двамата и си режат дланта на ръката и смесват кръвта си. Че гадно, брат. Да. Освен това ми става зле, като видя кръв. Да, не се режем тогава. И като свърши лятото, какво ще правя? Аз не мога да дойда при теб в София. Няма да е нужно. Аз ще остана тук. При теб. Базикаш ли ме? Не. Вече е решено. Явно. Трябва да тръгвам. Стана късно и нашите ме чакат. Айде. Чао, до утре. Скоро. Давай, ти си. Не стана късно, ще си ходя. Как? Твой ред е? Някой друг път. Потъмно сама ли ще се прибираш? Да, то наистина стана късно и аз ще тръгвам. Тъкмо ще те изпратя. Ама не, няма нужда. И защото ми е на път. Добре тогава. Чао, Рали. Чао, Боби. Не, тази игра не се игра от двама. Какво правиш? Аз исках да... Не може и ти да спиш тук. Как така и аз? Румен спа тук. Румен? Ти искаш нещо да кажеш? Не, нищо. Не знаех за вас двамата. Не, той просто избяга от тях и брат ми го скри. Ясно.
Благодаря ти, че ме изпрати. Няма проблем. Шишето сочеше към мен, беше мой ред. Лека. Лека. Баща ми, какво става? Нищо. Какво ти е? Нищо, просто не ставам за треньори толкова. Ма, Ще си намерите някой друг. как така друг? В този град да не би треньорите да растат по дърветата. Ние разчитахме на теб. Някой ден ще разбереш. Ма как така някой ден? Обясни ми сега. Днес беше същият, както когато мама беше жива. А сега си като... Като какво? Като някой, който не иска да ми е баща. Тате! Честит рожден ден, малък. Съжалявам, че не дойдох по-рано. Ти дори не се обаждаше. И телефонът ти беше изключен. Добре. Ще ти обясня всичко по-късно. Няма нужда. Мама вече ми обясни. Майка ти тук ли? Не. На гости присъдите да извикаме. Не, няма нужда. Аз дойдох да видя теб и Ралица. Казах ти да ни оставиш на мира. Те са също и мои деца. Не искам да забъркваш децата в твоите глупости. Трябваше по-рано да мислиш за тях. Сега вече е късно. Защо е късно? Аз дойдох да си взема довиждане. Ма защо? Къде отиваш? Трябва да замина за известно време от България. Но ще ти се обаждам често. Обещавам. Честна дума. Колкото се обаждаше преди, нали? Не искам да ви слушам лъжите. Мити! Искам да видя Ралица. За да разплачеш и нея ли? Време е да се тръгнеш. Или ще си припомня лоджистите години, като извадя пушката. Аз също имам права. След всичко, което направи, нямаш никакви права. Ако наистина ти е мило за децата, ще си тръгнеш. Помисли малко за тях. Това е телефонният ми номер. Имаш го само ти. Нека Мити и Рали ми се обадят, ако искат. По всяко време. Моля те. Съжалявам за всичко. Сега вече трябва да ни разкажеш цялата истина. Той дължи пари.